дом. Живеем тъй, сякаш нямаме дом. На гости ходим ту-ту, ту-там. Някой ще каже, боже, какъв страх. Но... приключения разни. Приключения безброй. Пътя ни има. На всеки залой. И няма значение, че страшни са те. За тях тайно мечтае май всяко дете. Ох, ти палаво момче, къде пак си се запилял? Том! Ей, Том, оглушали! Леля ти Поли вече не вика, а цвили! Тиха, някой нов урок ми е приготвила. На това време представиш ли си? Абе, и двамата май сме пипнали пролетна треска, при това в много силна форма. О, я, но видя. А, аз нямам температура. А, от нея не се вдига температура. Е, какво? А само ти си иска нещо. Какво ти си? Не знаеш какво е, но ти удря право в сърцето. Да, да. И все тези познати скучни неща. Да се махам от тук, а, хък. А леля ти, Поли, тя за нищо на света не би позволила да напуснеш училище и да си губиш времето в шляене. Том! Ама, Том. Том, трябва веднага да заминеш при Сали. А не мога да те намеря. Да замина ли? О, тук съм. Ето ме, леля Поли. А, така, значи, тук бил. О, хубавичко, щях да ти се накарам, ама... И щях да те и на пердаша дори. Е, айде сега. Ама, нямам време. Събери си багажа и веднага тръгвай за Арканзол. Леля, ти Салите вика. Леля, аз страшно съжалявам, но... ще трябва да отклоня поканата, поне за сега, да е. Ей, какви ти говориш? Слънчаса ли? Отказваш цяло пътешествие? Стига! Може би искаш да разбере колко страшно ми се ходи и да почне да се колебае. Ще и дойдат на всички възможни болести и опасности. Ей, по-хладно кръвна тиква от твоята Том не съм виждал. Аз никога не бих съсетал за това. Ох, ще те отклоня с тебе. Ей, сега ще те отклоня. На мене така да говориш. Веднага, веднага си събирай партушините. И чуя ли една дума още, на часа ще те отклоня. И това с дървото, Бога. Добре, добре. Хък, хък Фин, може ли да дойде с мен? Мен, ако питаш, не може. Но ще съобщя по телеграфа на Сали да чакай дама ви. Ама ти си най-добра от всички лели на топ, да знаеш. Аз съм готов. О, Том, момченцето ми. Да знаеш колко ще ми липсваш. Трябва да изчакаме да се успокои. Значи 10 минути, ако са и настръхнали половината пера. Или 20, ако са настръхнали всичките. Настръхва като ядосана. Сега само е тъжна. Е, тогава след 5 минути е готова. 4,5 от тях вече са минали. Е, хайде, момчета. Корабчето скоро ще тръгва. Вървете. И да не забравите да поздравите Сали от мен. Че и тя, и Чичови Сайлас много грижи имат сега. Брейс Дънлап ги тормози. Кой? Онзи богат ли? Он е, дето има двама братя-близнаци. Той. Голям негодник излезе. Само неприятности им създава. Но вие с Хък ще внесете малко разнообразие в дома им. И още как, леля Поли, ти поне не знаеш. О, знае ли аз. Добре ви зная. Дяволчите същи. Ей, Том, леля ти Поли все да се разнежва. Като нищо може да ни върне. А, не, Хък, гордостта ни няма да позволи да се отметне. С Богом, леля Поли, и не се тревожи за нас. С Богом! С Богом, с Богом! И да се върнете скоро! Ще ви чакам! Потеглихме. Корабчето може да е старомодно и увехтяло, но
Виж как пори водите на Мисисипи. Е, това пътешествие ни падна от небе. Страхотно ще бъде, ще видиш. Жалко, че ще свърши. Затвора на Лелети Поли ще сменим с този на Лелети Сали. Е, никога не мисли за края на нещо, което ти предстои. Само ще го развалиш, хък. Е, това, Леля Сали и Чичо Сайлас, сам знаеш, са добри и ведри хора. Е, тогава защо ние с теб трябва да ги разведряваме допълнително? Е, нали чу? Брейс, Данлап, ги тормози. Богате, из парите си държи хората в подчинение. С тях смята, че ще купи и братовчетка ми Бен. Как? Mm-hmm. Та Бен е наполовина на годините. Еми... Колко е хубава и нежна. Да. Също като цвете в полето. Е, хък, че ти си бил поет. Да. Като цвете в полето. И ма така му е да си изразяват поетите. Бен ще бъде по-ласкана, ако го чуе. Ей, за Дълъп говорихме, Том. Е, то се знае, Чичо Сайлас не му дал Бени. Но от страх не е за нищо негодния му брат Юпитер на работа. Ей, що за име Юпитер? Еми, това е прякор. Защото над лявото си коляно имал Бенка, колкото петачи, и 4 по-малки около нея. И бил още малък, когато учителя му по плуване ги видял. И казал, че му напомнят за Юпитер и неговите 4 луни. За него казаха, че имал брат-близнак, нали, Том? Е, имал е, ама вече няма. О. Да, Джейк, така се казва той, почнал да краде от малък, пипнали го и го вкарали в затвора и той оттам избягал, ама къде е сега, никой не знае. От 7 години нищо не се чува за него, сигурно е умрял. Кой е? Оставайте, момчета. Обърках каютата ви с съседната си. Е, нямаше да е лошо, ако на нас беше оставил подноса с вечерята. Хък, не дей, човека сигурно е болен, що му сервират в каютата. Абе, няма вид много наболен. Най-повече се преструва. Как така се преструва? Ами, как? С дрехите спи, дори бутушите се не сварят, да? Е, хък, тук има някаква загадка. М-м. А как се казва? Знаеш ли му името? Филипс. Да, да, Филипс. Филипс, така се казва. А къде се качи, спомниш ли си? Ми, мисля, че в Сент-Луис беше. Не. Да, в Алесандрия. А нещо особено, така, например, в държанието или в говора му, така нещо не забеляза ли ти, а? Не, нищо. А, да, само дето е много плашлив. Каютата му е вечно заключена. Да, а почука ли човек, не го пуска преди да открехната вратата и види кой е. Ама това е много интересно. Да. И как бих искал да го видя. Yes. Ей, слушай, ще ми дадеш ли пристилката си и вместо теб аз да му занеса вечерата? А в замяна получаваш четвъртак. Дадено, разбира се. Ей, ето ти и пристилката. Ей, дай ми четвъртака. Ще дойде с теб, Том. Да, ще развалиш всичко. Няма. Скрит зад гърба ти ще остане. Вечерата, моля. О! Юпитер Дълъп! Тихо! Не си ли при чичото на Том? При пастор Сайлас? Не знам дали Сайлас наистина ви е чичо, но... По-скоро визите и по-далече от тази проклета врата. Аз не съм Юпитер. Мистом, не си Юпитер тогава. Си Филипс, а? И Филипс не съм. И кой си тогава? Казвай и да отварям вратата и... Само това не всичко ще ви кажа. Закълнете се само на никого да не казват. Се едно, брат, накълнете се. Аз съм близнака на Юпитер. Джейк. Измисли нещо друго. Брата на Юпитер отдавна е умрал. Отвори вратата. Вярвайте, момчета. Аз съм този слух пуснах сам, за да се отърва от полицията. Прибира ли се нов живот, ще започна. Ръката ми към чуждото повече няма да посяга. Само едно обаче, преди това искам да знам. Какво разправят сега за мен в Аркансол? Изобщо не говорят за тебе, освен ако някой случайно ти спомена името. Гледай ти, защо така? Пуска слухове, какво се чуди.
че за умрял го смятате. Ще ви разцелувам. Божечко, каква сладка вест ми донесохте. Ама сладка ви казвам. Той ме е полудя. Не съм луд, не съм луд, а спасен. Аз съм спасен. Ще се прибера от дома. Ще заживея нов живот. Никой няма да знае кой съм. Няма да знае ли, че вие си Юпитър сте като две капки вода. Не затворете очи, момчета. Ще ги отворите, когато ви кажа и... Да не хитрувате да поглеждате с едното, а? Отворете очи, ако обичате. Але, хоп! Страхотен си! Е, как успя да се преобразиш така? Ей, хак, нима, не виждаш. Залепил си е бакенбарди и мустаци, подпряла на носа си ни ужасно просташки сини очила. А завеждите? Завеждите, какво ще кажеш? Те са по-рунтави отпреди, нали? Така е, но по дългата коса всеки ще познае, че си близната на Юпитър. Така, и нея ще острижа преди да сляза. Едно обаче искам от вас... Само не ни забърквай нас в тъмните си работи. Далече съм от тази мисъл, момчета. От вас искам само да проучите как стоят нещата с братята ми. Да ме свържете с тях. А? Абе, това може, нали, Том? Знаех си. Добри момчета сте. Не бързай да се радваш, Джейк. Още едно нещо си пропуснал. Не, е възможно. Всичко точно съм пресметнал. А гласът ти? Какво глас? Ами какво? Отвориш ли уста да кажеш нещо, хората веднага ще разберат, че гласът ти е като на Юпитър. Трябвало да го вземем. Бива си. Не, ми да. И сега ще трябва да се правя на глухоням. Какво беше това? Заковен съм. Някой вдигна ударника на револвер. Какъв револвер? А без да искам бутна пепелник от масата. О, Господи, благодаря ти, че и този път страхът ми беше напразен. Но те са тук. Те са тук, знае, че са тук. Да настъпи по-скоро полунощ, да се махна от този плаващ затвор. Нали полицията те смята за умрял, от кого толкова много се боиш? Удари 8. Имаш 4 часа на разположение. За какво разположение говориш, бе, момче? Аз и сега съм готов да офейкам, ама имението на Брейс е още далеч. Ще тръгнат след мен и ще ме пречукат. А към полунощ ще бъда само на час път от него. Нали малко преди Аркансол всички черупки като тази спират да товарят дърва. Ще се шмугна сред товарачите без да ме видят уния и чао! Ариведерчи! Така, значи, искаш ние да сме като гроба, не казваш от кого се криеш и се каниш да бягаш. Отвори вратата! Дяволи същи, ще трябва наистина всичко да ви разкажа. Случи се Сейнт Луис. Бяхме трима. Аз, Джейк Донлап, Хал Клейтън и Бът Диксън. Никой не ни знаеш. Бяхме забравени от света и полицията и необезпокоявани от никого. Можехме да подготвим последния си удар. Той щеше да сложи край на паричните проблеми, докато сме живи. Затова залагахме най-много на доверието помежду си. Целта на удара ни беше един бижутериен магазин в Сейнт Луис. Бяхме харесали два страхотни диаманта, колкото лешници. Всички търчаха да ги гледат. Бяхме се издокарали като лордове и успяхме да ги преметнем посред бял ден. И без един изстрел всичко е минало. Просто не се наложи. Отседнахме в най-скъпия хотел и поръчахме да ни пратят диамантите, за да решим дали да ги купим. Фалшивите копия вече бяха приготвени и заминаха обратно за магазина, след като заявихме, че цената от 2 милиона е малко солена за тая стока. 2 милиона за две камъчета! Това за скъпоценни камъни, хък! Да. Прибрахме истинските и върнахме фалшивите. Оние от магазина и до сега може да не знаят, че са ограбени, но ние трябваше да изчезнем колкото се може по-скоро от Сейнт Луис.
Аз предлагам да потеглим по долното течение на Мисисипи. Няма и да помислят да търсят в тая диводия надолу такива изискани господа като нас. Защо по долното, като може по горното? То ще ме отведе право от дома. А по-сигурно място от родната ти къща всеки знае. Няма. Не съм съгласен, Хал. По-добре да тръгнем по горното. По-оживено е и по-лесно ще се измъкнем, ако ни подгонят. Глупово разсъждавате и двамата. Няма да хванем нито едното, нито другото. Защо? Защото няма по-лесна работа от тази да ни спипат някое старо вонящо корито. Добре, добре. Какво предлагаш? Да видим какви пари имаме и да офейкаме през граница. И той ще рече сами да се набутаме в кафеза. Да хвърляме Изи Тура тогава. Да хвърляме. Айде. Оп, айде. Аз съм Изи. Тура е за мене. Изи. Джейк спечели. Така, значи тръгваме по горното течение на реката. Успях. Първата част от плана ми е изпълнена. Хал. Да. Иди виж с какво най-рано можем да тръгнем. Оха, иди ти, Джейк. Аз от диамантите не се деля. Праве, Хал. Идем тримата. Там кораби, лодки, гими и колкото щеш. Качваме се и потегляме. Да. Абе, каквото и да измисляте, ще пипна аз диамантите и дим да ме няма. Бът. Кехва. Я му остави какво съм заръчкал с тая отвърк. Гледам и с облаците ви тая, ще рекох да те сваля на земята. Чак. Джейк, бът. Нямаме време за губене. Вече трябваше да сме на пристана. Откакто прибрахме диамантите, око не смеем да затворим, само се дебнем. Как ми се спи? Път Диксън не издържа, пръв заспа. Остава Хал. Иска да ми каже нещо. Сочи с глава диамантите. Подканяме да ги взема. Да ги взема и да се измъкнем двамата от каютата, без да ни усети бът. О, Господи, ръката ми трепери. Та това са 2 милиона. Уф, месите. Измъкнахме се, без да ме усети. Сега се измъкнахме, ама като се събуди. Абе, ще тръгнем да ни търси. Диамантите са в нас. Дай да скачаме във водата и да изчезваме. Там ще се отърва и от Хал. По-простичко съм го измислил. Като дойде бът, него да спуснем през борда. Да го удавим, значи. Така е добре. Сам си е виновен, Джек. Не трябваше да заспива.
Хал, скоро ще съм, не? Да, ако питаш за Бът, сигурен съм, че спи още. Подозрително дълго ми се струва. Дай да, да надникна в пакетчето с диамантите. Не. 300. А, не. 500 дяма. То това е захар. Захар? Тук проклетникът е сменил диамантите с захар. Аз ще го убия. Дявол, измъкнал ги е под носа ни. Проклетай, негодник. Ах, той е... Къде може да ги е скрил? Да ги е глътнал, не вярвам. Някъде издрехите. Не, Бът не е глупак. Знае, че гол ще го съблечем, но ще ги намери. Негодник. Сетих се. Отверката. За какво може да му е тя, освен да развърти нещо с нея? Какво може да е това нещо? Ами да, токовете на мръсните си бутуши. Развъртял ги, после е скрил в тях диамантите и пак ги е завинтил. Джек, нека да вървим. Нямам търпение да го убия. Успокой се, ще го убиеш добре, а диамантите? Няма да разберем къде ги е скрил, затова дай да се вмъкнем обратно, да подремнем ние малко, а като се събудим... Какво? Ще поканим Бът на карти и бутилка ром. Добре се го намислил, Джей. Бът пие като смак. Сокопа! Не. Пика е, май. Да, пика е. А шо пика? Дайте всичко тук. Аз печеля. Виждате, нали? Сигурна работа. Абе, две шишета и спи. Прибъркай го, Хал. Прибъркай го, аз ще проверя пътната му чанта. Аз се е натряскал, че както и да го премятам, няма да усети. Аз ще почна от бутушите. Бутушите? Ами, ако се досети и намери диамантите. Този нищо. Няма. Друга? Този... Пак нищо. Слава Бог. Остави ги. И в чантата ги няма, Хал. Кое е? Никъде издрехите му. Я прегледай. Виж, издрехите, може би. Издрехите. Ама не са издрехите. Къде може да ги е скрил той? Проклетяване. Какво? Има едно място, дето не сме търсили. Казвай, по-скоро. Корема му, Хал. Корема му. Писта, дяволи! Как не се сетих? Дай ножа, бързо. Дай ножа да го разпоря, Джейк. Път заслужава това, но по-добре ще е да сляза на брега и да потърся аптека. Вече сме в Александрия, има цял час престой. Залагам се, че рициновото масло ще накара тези проклети диаманти да изскочат за нула време на бял свят. Какъв глупак излезе този Хал. Хичи не видя как смених бутушите си с тези на Бът. Не стига това, ами и на лъжата за диамантите в корема му повярва. Много съм умен. Докато Хал клечи над пияния Бът и ме чака, аз ще се нося по водите на Мисисипи към дома. Прибера ли се един път в Арканса и дяволът не може да ме намери. Нямаше да се кача на това корито, ако капитанът не беше казал, че тръгва веднага. За мен това е най-важно. Ето, че дойде време да измъкна двете милиончета от скривалището им. Ето, едното скъпоценно камъче скочи в ръчичката ми. Айде сега и другото. И то се търковна до него. Миличките ми, как блестят само. Да не повярваш, че са мои. 2 милиона.
Мой! Това е всичко, момчето. Значи ти, Джейк Данлап, си измамил съдружниците си, а? Да. Страхотно, наистина. Ей, Джейк, та ти си вече толкова богат, от какво има да се боиш? Те са попетителни, момчета. Очите и ушите на страха са, ей, такива големи. Ти видя ли ги, Джейк? Като скрих пак диамантите, заспах. Но колко съм спал, не знам. Като се събудих, с ужас видях, че корабчето е още на пристана. Появила се повредата, трябвало да я отстранят. Щяхме да тръгваме, когато видях да иде Бът. По походката го познах. А щом Бът се е свестил след пиястото и е тръгнал да ме търси, какво остава за Хал? Тук са и ще ме очистят без окото им да мине. Дано само със страха си платиш за измяната, Джейк. Полунощ е, щом корабчето се отправя към брега да товари дърва. И какъв дъжд само... Трябва да се разделяме, момчета. Бягай, Джейк, и се пази! Пази се! Три часа след полунощ. Е, голямата ратайка излезе това корабче, само дето не потънахме. Може би Леля ти Сали стои будна и чака да се появим, за да ни сервира вечерята. По-вероятно е да ни е приготвила вече нещо вкусно за закуска. А, вече дъжд. Трябва да разберем кой е и по кого. Помощ! Близо сме до чинарите, да не би Джейк! Помогнете! Джейк или не, вече е на оня свят. Две сенки се измъкнаха зад чинарите и побягнаха. Лягай, храстите! Това са убийците! Оли! Мили Боже, още двама изкочиха и подгониха първите! А обаче оживление. Все едно сме на градския площад в Петследовет. И още има... Виж, ума, ужасно високо нещо и той човек. Идва насам. Та това е... Това е призрака на Джейк Дълап. Изчезна. Ти казваш, че беше призрака на Джейк, но... Да. Ма, призраците май бяха бледи и неясни, като направени от мъгла, а тоя... Той не беше... Аз ясно видях бакенбардите му и чантата и сините очила и... Да, мами, аз видях шапката. Да. Призрака на Джейк беше... А, не знам, ще повярваш ли, но всичко, което има призрака, то вампирясва. Ох. И двамата сме уморени. Айде да се прибираме, Хако. Ще дойдем утре по-светло. И щом смяташ, че се налага? И как още? И ние двамата мошеници, аз съм сигурен, че не са успели да вземат диамантите, защото ги подгоних. Преди да тръгне Джейк, пак ги скри в бутушите. И те са още там. Там са Хък. И това е нашия шанс. Значи, ние ще пипнем диамантите. Не диамантите, а наградата за тях, Хък. Това са наши пари. И внимавай, кръци, диаманти, убийство. Нищичко не знаем. Не знаем. Парцалите ви пристигнаха преди сума време. Ама виждате ли, мисис... Ага, Хъквин, от кога съм станала мисис за тебе? Лишавала ли съм те някога от целувки или шамари от деня, в който те взех за Том Сойер и благослови Господа, че те праща? Ще ни казваш, Лелю Сали, както си правил винаги. Ами, аз и Том, Лелю Сали решихме да дойдем до тук пеша, така, за да подишаме чист горски въздух. А по пътя срещнахме момчетата на съседите, да. Предложиха ни да отидем заедно за капини. Казаха, че може ли да вземат и кучето. Канят ви на капини през септември и то нощем. Ами те такова, казаха, че имат фенери. А кучето?
Може би ще ловите капините с него, а? Лелю, Сали, чакай. Хък допусна една нищожна грешчица. Каза капини, а то всъщност... Той имаше предвид ягоди. Да, да. Сега, аха, да. Така, капини, сега пък ягоди. Ягоди, да, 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 да. Няма ли най-сетне да престанете да си измисляте? Мене ще лъжете, а? Много сте непослушни, да знаете. Добре мина, нали, Том? И още как! Чухте ли, чухте ли? Разбрахте ли какво се е случило? Макар работа, нямам време глава да вдигна. Какво беше? Тук в Арканзас никога нищо не се случва. Няма да повярвате наистина, но Дълъп, Юпитер, Дълъп, изчезнал. Не се прибрал нито вчера, нито през нощта. Юпитер ли? Да. Кой знае къде са го отнесли пияната му глава и умекналите му крака. Толкова истина, по-добре беше брат му Брейс да се затрие, че какъвто е лош и зъл. И той направил нещо, дето не е за вярване. Прибрал в лятната си къща някакъв нещастник чутенец. Да, ей, Том, какво ще кажеш за това? Мистерия, Хък. Уж Джейк Дънлап убиха, а брат му Юпитер търсят. Пък и този загадъчен чужденец. Да идем причинарите, Хък. Да идем, Том. Красен ден, ясен, слънчев. Знаеш ли, Хък, несправедливо е в такъв прекрасен свят да се случват такива ужаси. Ето го, клякай, Том, призракът на Джейк. Призрак през деня? Не, не може да бъде. Те се явяват само нощем и то не по-рано от 12. О, теории, Том, това са теории. Гледай, и главата си чеше. Не сърпи го, чеше. Тебе, какво ти става от това? Е, главата на призрака е от мъгла и не може да го... да го сърви. Е просто навик. Ама през него не се виждат и храстите. Плътен е като крава. А, не. Хък, това не е никакъв призрак. Това е самият Джейк Дънлап. Ама, Том, ма не ли чухме? Абе, чухме. Един-два изстрела. Един-два писъка. Но това не доказва, че непременно някой е убит. Ей, страшно се радвам, че не са го убили. Да идем при него, Хък. Здравей, Джейк! Хък, много се радваме, че пак те виждаме. Не се плаши, няма да те издадем. Дори за по-безопасно ще даваме вид, че не те познаваме, като те срещнем. Страшен си, Джейк! Ако не знаех, щях да помисля, че наистина си глухоням. Нямаш грешка. Ама, наистина... Не, ако ти потрябва помощ, само дай знак. Ей, Хък, добре. Да, насам идват Брейс и хората му, не искам да ни виждат. О, горкичкият Саймас, о, миличкият ми Саймас. Лелю, Сали, какво се е случило? Много съм нещастна, много, но Брейс Дънлап, той е виновен за всичко. Ама... Непрекъснато го предизвикваше, караше Сайлас да излиза извън кожата си, да вика, да се кара. А, невъзможно, че чу Сайлас на бобулечката път правиш. Така беше, но хората вече го отвягват, спряха и на проповедите му да идват. А сега и този позовен. Не говори така, Лелю, Сали. Ти не знаеш ли? Какво? Арестуваха Чичо ти Сайлас. Не. Обвиниха го в убийството на Юпитер Дънлап и го арестуваха. Как? Как ще го обвиняват в убийство, като никакъв труп не са намерили? Не. Хък, ние с тебе двамата ще сторим това. Добре. Отвържи Джеф и да вървим. Толкова време нищо, напразно се лутаме. Според мен или кучето на Леля ти Сали не разбира от следотърсачество, или Юпитер изобщо не е бил убиван. Явиш, Джеф се устреми на някъде. След него, Но той ни води в тютюневата нива на Чичото и Сайлас, Том.
Може би преизказва истината. Засрами се, хък! Чичо Сайлас не може да извърши подобна гадост. Погледни, Чеф, как усъдно дълбае земята с предните си лапи. Виж! Божичко, хък! Показа се ръка! Но това е Юпитер! Това са неговите дрехи до последния парцал. Да се махаме там! За хубаво или за лошо, но трябва да съобщим на мировия съдя. Отдавна не са се събирали толкова хора на едно място. Вижте! Ей, дори чужденецът, дете от два дни в града, и той е тук, и той е тук. Кой ще изпусне такова зрелище? Процес за убийство. Да, и убийцът не е кой да е, а самият наместник на полза. Той Юпитер не беше сток. Не, попитате, не вярвам пастор Сайлас да извърши убийство. Да, я знам, че той си призна. Как си? Да, каза, че напълно умишлено го е сторил. Тихо, тихо. Съдебните заседатели заемат местата си. Сега ще чуем присъдата. Том, свършено е Чичо ти Сайлас, а може да е невинен. Чакайте! Чичо Сайлас не е убил Юпитер да лап. Горкото момче. Не може да повярва, че Чичо му е убиец. Струва ми се, че има да съобщи нещо важно на съда. Уважаеми господин съдия, мога ли да говоря? Айде, дайте му думата. Дайте му думата. Айде, Том, говори. Говори, Том Сойер. Нека да говори, бе. Да говори. Абе, да говори. Какво повече ще каже, питам аз. Всичко е ясно. Присъдата. Тихо. Може да сме пропуснали нещо. Говори, Том. Айде, говори. Добре. Сега, от два дни... На стената на този съд виси обява за 2000 долара награда срещу два откраднати диаманта. Това не ли нещо се създава? Добре, да оставим това, докато му дойде времето. Сега, така. Вижте добре онзи човек там. Брейс Дънлап, дето проля толкова сълзи за брат си, за когото всъщност не би дал и пук на петак. Така е, ми да. Всички знаете, че той искаше да се ожени за братовчетка ми, хубавата Бени, нали? Ама тя не го искаше. И тогава той заплаши Чичо Сайлас, че ще го накара да съжалява, задето насила не я е накарал. Да? Знаете ли го това? Не го знаете. И за да го умилостиви, Чичо Сайлас взе некадърния му брат Юпитер на работа при себе си. А пък Юпитер правеше всичко, дето брат му можеше да измисли, за да тревожи и да тормози Чичо Сайлас и да го докара до там, че... да посегне на него. Значи го убил! Всички признават, че го убил! Казах посегнал, а не убил. Защото Чичо Сайлас наистина ударил Юпитер, той паднал и Чичо Сайлас побегнал, като помислил, че го е убил, но Юпитер бил жив. Е, тогава кой? Злият дух? Или той сам се е причукал? Ма чакайте сега, преди да продължа, ще ви попитам, дали някога сте забелязали, когато хората са разтревожени, да правят нещо с ръцете си, пипат си носовете, брадичките, играят си с индирче, въртят копчета си. Добре, чакай сега, ще продължа. И така, в нощта на убийството, един малък кораб бе спрял на пристана. 40 мили нагоре по реката. Валеше като из ведро. На борда му се криеше крадеца на диамантите от обявата. Да, той се измъкна на брега и потъна в нощта. А след него обаче на брега скочиха двама и духнаха подира му. Това бяха съдружниците му, Фобира, които той беше успял да измами. Те го настигнали и го пречукали. Но не успели да вземат скъпоценната плячка, защото други двама бандити ги подгониха. Ай, какви ги разправят? Чакайте сега! Краци, диаманти! Абе, слушайте сега! Чуйте! Интересно е да знаете кои са те. Това били Юпитер и Брейс Дълъп! Брейс и Юпитер? Брейс бил вече намислил да скрие Юпитер за колкото се може по-дълго време и да обвини Чичо Сайлас в неговото убийство. Срещата с кръците била добре дошла за тях. Като не успели да ги хванат, те се върнали на мястото на убийството. Юпитер облякал дрехите на убития, а своите на него. А как ще обясниш приликата на Юпитер с убития? Много просто. Убитият е Джеймс Дънлап.
Джеймс. Точно така. Джеймс, знаете на Юпитер. Ами да. А човекът, който го е заровил, Брейздала. Онзи пък, криеш се, идиот, дето през тези два дни се преструва на глухоням, е Юпитер Дънлап. О, велики Боже! Ами да. Това е истински детектив! Как откри всичко това? То ме вили! Кажи, как разпозна Юпитер? Видях нещо, което бях запомнил преди. Е, какво видяш? Ще умрем от любопитство. Казвай скоро. Казвай. Слушайте, лявата му ръка пропълзя нагоре и нарисува върху бузата кръст. Това той прави винаги, когато е разтревожен. Но това не е всичко. Накарайте го да си събуе бутушите. Ей, давай бутушите, глупако. Да ги събуе. Веднага. Ги без друго бутуши на двамата с бред в затвора повече няма да ви тях. Взето бутушите, Том. Какво ще правиш? Айде да ти видим сега. Защо развинтваш капачките на токовите? Ще ми кажеш ли? Том! Чакай! Диаманти! Диаманти! Да, това са двата откраднати диаманта. Обаче, в обялата пише, че наградата за тях е 2000 долара. Намерихме ги двамата с хък. Затова ще си я поделим. Том, остави наградата. Ти наистина си най-великият детектив, когато съм срещал. Аз съм Хък. Пък аз съм Том. Живеем тъй, сякаш нямаме дом. На гости ходим туту и там. Някой ще каже, Боже, какъв срам. Но приключения разни. Приключения без брой. По пътя ни има. На всеки завой. И няма значение, че страшни са те. За тях тайна мечтаем, ай всяко дете.